Здравейте, четящи приятели! Дойде момента да си поговорим и за следващата книга на Магда Борисова, която прочетох, а именно Тайната на Вълчан. Издава издателство Либраскорб. Това е втора книга от поредица. Първата се казва Тайната на кулата. Аз се прочетох съвсем наскоро, така че ако искате да разберете повече за сюжета, както и мнението ми, по-надолу в профилът ми ще намерите отделен пост и видео-ревю. Тук историята започва една година след събитията, които проследихме в Тайната на кулата. Нашите герои този път се отправят към Бургас, за да присъстват на представянето на новата книга на Ален, това е един от главните герои, която е изцяло вдъхновена от случилото се през изминалото лято. Едно съобщение обаче сява смут и паника и води до ново приключение, което този път се разгръща в магичната Странджа планина. Тук, освен ваканция, изпълнена с смях, веселие, ние проследяваме едни деца, които даже вече са тинейджери, и тяхното желание да разкриват различни загадки, мистерии, да научават повече, да отиват в различни музеи, да разглеждат, срещат се с различни престъпници, естествено, както и появата на нови персонажи, които аз лично смятам, че много добре се вписаха в цялостната история. Другото нещо, което е изключително интересно да се проследи, е пътуването из цялото българско Черноморие. Наистина, из цялото българско Черноморие, и ще разберете какво имам предвид, когато започнете да четете, но ние преминаваме през Бургас, през Созопол, Черноморец и къде ли още не. Първоначално смятах, че авторката съвсем целенасочено ни дава различни факти, запознаваме с легенди, свързани с пиратство, с съкровища, като идеята е да подготви както героите, така и нас, читателите, вече за повече интересни детайли около Вълчан воевода, но някак си това не се случи. И може би така останах разочарована, защото да, беше интересна информация, но аз лично за себе си очаквах, че тя ще бъде повече от това, което получихме. Като цяло книгите имат по-дълбок смисъл, отколкото аз лично смятах в началото. И за пример мога да дам историята на Крис. Тук в тази книга се представя семейството на Крис, което вече се е увеличило с един нов член. А всички знаем, че когато това се случи, изцяло динамиката в семейството се променя. И да, тук ние съвсем в началото на книгата срещаме един Крис, който смята, че вече е аутсайдер в своето семейство, че неговите родители не го обичат, защото не му обръщат толкова внимание, но след всичко преживяно тук със своите приятели, ние виждаме как той израства, как се променя неговото мнение, не точно мнение, но неговия начин на мислене. И той разсъждава вече по съвсем друг начин, което беше много ценно. И другото нещо като тема, което искам специално да ви кажа, е мечтите. Мечтите са важни за всеки един от нас и много се радвам, че беше отделено време тук, за да може да се уточни, че не бива да си поставяме лимити пред себе си. Ние можем много, стига да искаме да влагаме усилия и да се борим за това, което желаем да постигнем. Финалът бих казала, че леко ме раздвои, защото всичко се разкри накрая много бързо и имах чувството, че буквално прочетох няколко страници и край. Докато сведенията, които авторката дава за престъпната организация, за полицейското управление, бяха много щателни и наистина бях убедена, че там ще се развият по съвсем различен начин събитията, ще има повече, да кажем, драма, просто че ще имаме повече време да разгледаме точно този тип взаимоотношения. Въпреки това, мога да кажа, че много харесах историята. Нямам търпение да прочета и третата книга, което ще се случи скоро, така че може да очаквате ревю и на нея. И това е за сега. Ще се видим в следващото видео. Чао!